Bronze gold medal. Zali Liang Fakitai и за Мирча Бринзея. Среброто за втори пореден път Мирча Замфир Румъния. Иван Парехо, Испания. Вече двукратен световен шампион. Улум 2008, София 2012 година. Бронзовият медал връчва изпълнителният директор на спортната, националната спортна база, от която е част, и столичната зала арена Армеец. Петър Божилов.